34 нации от цял свят бяха представени от над 274 участника, мъже, жени, деца и ветерани над 40 плюс в 25 различни категории, които се проведоха в общо 3 и съответно 4 манша във всяка една от тях. Бачийски и Крисала Бачийски, многократен европейски балкански шампион, който е запален и сина си по този спорт, че той не е съгласен с това цялото нещо. Да, той си каза, че му е в кръвта. На кое място дете ли си сега? Да. Едно второ, едно трето и то на световно първенство. Уважаеми приятели на екстремните спортове, при мен е един прекрасен човек и за моя огромна радост да прекрасен моят приятел Димо Михалев. Димо Михалев е човек, който разбира най-много джетове в България и да ги оправя, и да ги управлява, и да прави деца, които стават шампиони. От 4 деца, 3 от тях са наши републикански европейски многократни шампиони, но не това е важно. Важното е, че Димо продължава да се занимава с този спорт, да го развива, да помага за европейски световни първенства, ходил къде ли не. И това спекотното разово трасе, построено именно от него. Тодор Христов е президент на Българската федерация по водомоторни спортове. Той в момента е изключително щастлив за всичко, което се случи, най-вече, че за това състезанието свърши и вече всичко му пада от плещите. Надявам се да се насладите на всички кадри. Първи световен шампион, уважаеми госпожи и господа, световна титла за България, благодарение на този човек, Дани Кол. В крайна сметка най-важното, уважаеми приятели на спорта, че за първи път в България имаме световно първенство, част от световните серии, които от цяла Европа бяха в България. От тук нататък в Америка и после в Тайланд. Това са трите световни серии, една от които за първи път в България и най-важното, имаме световен действащ шампион Дани Голф, който направи така, че България да се гордее с това, че имаме наистина много добри райдери. Да първа все повече и повече, може би някакъв следващите шампиони се крие точно тук, измежду вас хората, които ни гледат. Нека само напомня, между 21 и 23 август в Русе ще се проведат световните серии от състезанията по бързи лодки. Тези бързи машини, които се движат с над 160 км в час, така че ако искате да видите наистина много екстремни преживявания с бързи лодки, които се движат с над 160 км в час, запомнете 21, 22 и 23 август в Русе на Дунава. Отново кръг от световните серии, специално за всички любители на водомоторните спортове.